И днес двамата братовчеди пазят от онези стари кошери, закупили още и превърнали това място в мини-музей на открито. Пазят старите реликви, за да им напомнят за доброто старо време и да не забравят, че пчеларството не е това, което е било. Днес пчеларството може да е бизнес, но и отговорност. Начо е, така да се каже, главният пчелар. Така е организирал дейността си, че има време и за медии. Нещата си вървят, пчеличките работят, но не е така просто. Работата е много, споделя той. Преди около 2 години са регистрирали по наредба 26. Изградили цех, закупили необходимото оборудване за пакетиране и разфасовка. Основно практикуват хибридна система. Оказва се, че тя е най-подходяща за този район, където пашата е ограничена. Кошерът отвътре има формата на висок комин и така наподобява естествената среда на пчелите, която е дупка в дънер. Така те полагат по-малко усилия и производителността им е по-висока, уточнява Начо Иванов. Той отчита леко повишение на търсенето на мед, като особено популярен се оказва миксът от пчелния прашец, клей, мед и търтиево мличице. Мличицето се добива от ларвите на търтия, в смисъл в определен стадий на развитие на тази ларва. Тя се маха от самата рамка, пресова се и оттам се извлича това мличице. Ако не знаете, търтиите имат съществена роля в организацията на един кошер. Търтия оплъжда майката. Без търтия няма как да се случи всичко останало след това. До голяма степен търтия също определя гена на пчелата майка и така, смисъл. Търтия си е много важно. Щом го има, значи трябва да бъде там. Именно от ларвите на търтия, в определен стадий от развитието им, се приготвя търтиевото млечице. Продължителността на живота на един търтий е 55-60 дни от пролета до края на лятото. Именно през този период се прави зареждането на рамките, като между 10 и 12-тия ден се изваждат от кошера. Ние правим такива серии от по 10 кошера, защото пък не трябва да се излага прекалено много на пряка слънчева светлина, не трябва да бъде много топло в хладилни чанти, затова пробвахме с повече кошери, смисъл такъв серии с по 15-20, но просто времето е дълго и се затопля и не е много точно. Тези кошери, които се добива такова млечице, не се добива мед от тези кошери. В смисъл, слагат се работни рамки в определен стадий на развитие на. След като се осеменят тези работни рамки с търтиеви яйца и в определен стадий на развитие на ларвата се отстраняват от там, извличат се тези ларви, след това се пресоват. Търтиевото млечице е богато на ценни за човешкия организъм съставки. Има въглехидрати в него, сурови протеини, витамините от B-комплекс, витамини. Може да се използва за много неща, като хранителна добавка също става. Предимствата на търтиевото млечице са многобройни. Съдържа аминокиселини, микроелементи, богато е на витамини. Смята се, че има лечебно подмладяващо и тонизиращо действие, като особено важни са имуностимулиращите му свойства. То е пълноценна храна, възстановява метаболизма и храненето на тъканите, оказва регулиращо действие върху тонуса на сърдечно-съдовата система, намалява холестерола в кръвта, помага при метаболитни смущения, менопауза, простатит, подобрява функциите на ендокринната система, предотвратява развитието на атеросклероза, засилва работоспособността и паметта, поясни пчеларият. В началото имаше доста такива коментари, подигравателни, нали, че добиваме такова нещо, но сега наистина го взимат на сериозно, защото много пъти са напитали, нали, как се дои точно търтия. Ами, не се дои, просто има си технология. Начо практикува освен стационарно и подвижно пчеларство. С платформи караме на лавандула, сега са на една част на лавандула, друга част на слънчоглед, има които са на липа, имаме такива, които са на ливадна паша и на горска паша. Имаме 6 регистрирани пчели, на които, нали, капацитетът им е различен. Между 350 и 400 кошера годишно поддържа пчелинът. По-голяма част от тях са за производство на мед, а останалите за подсилване. И днес двамата мъже са благодарни на своята прародителка, задето им е дала хляб в ръцете.
баба ми имаше няколко кошера, които в последствие не можеше да се грижи за тях. И от 5-6 кошера направихме ги 30, 40 и така до този момент. Тя се гледаше да си добива мед за семейството и като хоби. И ние просто продължихме хобито на баба, стана наш бизнес в момента. На мен ми хареса да се занимавам с това нещо. В началото беше доста трудно. Не знаехме много неща, пък и всичко се променя. Трябваше да се чете много и сега пак продължава да се чете много. Общо взето не е много лесно, но не е и трудно. В началото произвеждали количества мед по заявка. После нещата потръгнали, за няколко години популяризирали продуктите си. Днес са познати в целия регион. Да, успешни сме, защото си продаваме, успяваме да си продадем, да си реализираме продукцията. Мед не продаваме почти на едро, продаваме го повечето по пазари и на дребно. Да, изхранваме се на този етап с това. Можем да си позволим да си увеличим семействата, в смисъл като брой кошери, да закупим нови имоти за направата на нови пчелини. Нали, това ако е да си успешен, да, значи сме успешни. Пчелинът вече се самоиздържа много добре. Кандидатствали веднъж по Националната пчеларска програма и това било. Всичко изградили със собствени средства. Аз не съм много за тези програми. По принцип няма за пчеларите, аз не виждам какво точно се дава или... Пуснаха миналата година един de minimis, който беше изключително смешен. Има определен брой капацитет на броя и семейства. Ние, примерно, миналата година сме имали, да кажем, 400 семейства, на нас ни сплатиха de minimis за 200 семейства. Нали, това е максимума, който може да бъде. Бяха някакви 6 лева и някакви стотинки, което е изключително смешно. Пчеларството е трудоемък занаят, казва Начо. Изкупната цена на меда на едро не би трябвало да е под 5 лева. Миналата година имало предложение от търговци за цени от 3,30 до към 4,30 лева, което било смешно и обидно, твърди пчеларият. За мен лично на 1 кг мед себестойността, като сложим храна на семейство, нали, зимата, защото едно семейство, за да го заземиш, трябва да му подадеш 4-5 кг сироп. Този сироп е в най-добрия случай лефи 30-40. И като си сложиш труда, нали, няма как изкупна цена от 3,40 да те устройва. Продукцията е предназначена основно за българския пазар. Преди пандемията и излизане на Великобритания от Европейския съюз, големи количества мед изнасяли за там, по-малки за Германия, но контрагентите им търсили количества, които били непосилни за семейния пчелин. За коопериране и дума не можело да става. Всички били предпазливи, когато се заговорило за общ бизнес, обяснява Начо Иванов.